На 7 септември, добър вечер. Вие сте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Темата за управител на Общинската болница в Дупница отново на дневен ред. 10 докладни записки ще разгледа Общински съвет Дупница на първото си заседание след лятната ваканция. Местните парламентаристи се събират утре в 10 часа. Първото заседание след лятната ваканция на местния парламент в Дупница започва с актуална и важна тема – обявяването на нов конкурс за управител на болницата. Със свое решение Общински съвет трябва да прекрати обявения преди няколко месеца конкурс и да обяви нов. Припомням, че в предишната процедура се явиха двама кандидати – доцент Димитър Недин, който и към този момент изпълнява длъжността управител на Общинската болница, и Даниела Илюва. И двамата обаче получиха ниски оценки на концепциите и по решение на комисията конкурса беше прекратен. Със свое решение Общински съвет ще трябва да даде разрешение за отдаване под наем на спортното игрище в село Червен брег. Към него има заявен интерес. Ще бъде гласувано и стартирането на конкурс за управител на Дупница Транс. Предстои да бъдат определени и средищните училища в община Дупница. Заседанието на Общински съвет ще се проведе на 8 септември и започва в 10 часа. Телевизия Запад ще излъчи заседанието в директно предаване. Две докладни относно терените на поликлиниката и градския стадион в Сапарева баня станаха причина за дълга дискусия по време на заседанието на местния парламент днес. Предложенията касаят разделението на имотите чрез изменение на подробен устройствен план. Даването на съгласие за изменение на подробни устройствени планове на два имота в Сапарева баня провокира дебати на заседанието на Общинският съвет. Първото предложение на кмета касаеше част от терена на поликлиниката да се отдели и да се обособи в нов имот до входа от към главната улица. Костадин Николов от Политическа партия Отечество атакува предложението на кмета с няколко въпроса, тъй като по негови думи мястото е знаково за Сапарева баня. Първият ми въпрос е към господин кмета. Какви точно са намеренията по отношение на новообразувания имот с площ около 250 квадратни метра, защото на комисиите не можахме точно да... Поне аз не разбрах за какво точно налага това разделяне на имота и обособяване на два нови. Трябва да се има предвид, че действително затруднено е финансовото положение на общината, но не всичко трябва да се продава на всяка цена. Това може да бъде отдаден на концесия, може да бъде отстъпено правото на строеж. Имота, отделянето на имота ще улесни движението и на самите линейки влизането и излизането, защото самия вход на парцела за бани и поликлиниката ще бъде разширен. Там има два търговски обекта, единия, който попада вече в така цитирани имота. Желанието и мотивите, мисля на всички вас, е по-добра регулация на движението и начина на паркирането в частта при банята. Да, има поставяеми търговски обекти по схема, одобрена от главния архитект. Всички вие сте проверявали и казвали, че не е най-доброто състояние или най-добрият момент да бъдат в този си вид поставени. Това е един имот, който така или иначе по-голямата част се ползва. Става за около 199 квадратни метра, мисля, не 250 квадратни метра, който в момента нито носи приходи, нито може да се експлоатира, според мен, по най-правилния начин. Не е нанесен входа на имота от към подхода, от към централната част, от към главната улица. Поради това изобщо не може да бъде направена преценка дали самия вход ще се разшири или изобщо би могъл да попадне в новообразувания имот. Според мен трябва да има графика, на която да бъде нанесен входа на имота от към главната улица и евентуално тогава да бъде направена преценка и да бъде гласувана докладната. Затова имам конкретно предложение докладната да бъде отложена за гласуване и към нея да бъде представена графика, на която да бъде нанесен входа с подхода към имота от към главната улица. Коментарите по докладната доведоха и до въпроси дали преместваемите обекти в района на банята имат разрешителни или ако не, защо те не са премахнати. Кметът отговори, че тези обекти са разположени съгласно утвърдената схема. След като предложението за отлагането на гласуването на докладната не срещна подкрепата на съветниците, докладната бе приета с 9 гласа за. А другото предложение за изменение на подробен устройствен план касаеше стадиона. Там също не липсваха коментари. Едва ли разделянето на имота и прехвърлянето му на статута от публична общинска в частна такава ще доведе до подобряване и обновяване на спортната база. Считаме, че реда, евентуално за привличане на инвеститор
който да подобри и обнови спортната база е продаден за закона за концесиите, който закон не предвижда промяна на статута на собствеността. Стадионът ще бъде отдаден най-вероятно на концесия, като към обекта има заявен и инвеститорски интерес, съобщи кмета Калингелев. Има заявен инвеститорски интерес, водещ спортен клуб от Република България, който желае да възстанови и да изгради база така, която да бъде от най-съвременни критерии, да отговаря и самото игрище на олимпийски размери, т.е. 110 на 68 и ширина, за да може водещи отбори да провеждат своите тренировъчна дейност и така да си разполагат тактиката ли да развиват играта на отборите си на нормално игрище. Нещо, за жалост, на отговаряше ни се наложи малко да го поразшириме, малко да го подобряваме. Кандидатстваме и с целия терен, т.е. няма как да го обособим отдолу и какво да включваме по този проект. С изложеното предложение кмета каза, че там ще може да се направи още една козирка, както и да се обособят паркоместа и още един вход. След гласуване и тази докладна беше приета с 9 гласа за. И двете решения на Общинския съвет ще влезнат в сила след съгласието на съответните ресорни министри, съответно на здравеопазването и на младеща и спорта. А след това най-вероятно ще бъдат гласувани още докладни, касаещи двата имота. Водоема в местността Черна скала в курортното селище Паничище ще бъде въведен в експлоатация. В това увери един от възложителите на съоръжението. Въпросът за състоянието на водоема в местността Черна скала на Паничище беше повдигнат от жител на Сапарева баня по време на сесия на Общинския съвет преди няколко месеца. Съставена бе и временна комисия от общински съветници, която извърши оглед на водоема на място и заключението бе, че съоръжението е в добро състояние. Сега вече има и развръзка по казуса. Един от възложителите за направата на съоръжението, Славей Костайков, изрази уверение, че водоема ще бъде въведен в експлоатация. Действително, господин е прав, този ангажимент за изграждане на водоема беше от самото начало ангажимент на фирмата, съвместно с общината. Целта беше да се осигури буквално за следващите поколения една стабилност и сигурност за питейната вода и водоснабдяването първоначално на Паничище и помощ за Сапарева баня. Може да се окаже, че ключово ще бъде сега и за бъдеще това за Сапарева баня. Защо не беше завършен? По две обективни причини. Първо, към този момент такава остра необходимост по отношение на водоснабдяването към Сапарева баня не ни беше така споменато от общината. Обектът е в доста добро състояние. Не знам дали сте ходили. Аз лично ходих два пъти. Имаше екенда комисия от съвет, не сте ходили го. Да, да сме всичко. Аз лично също ходих два пъти да се убедя с учителите, тъй като минаха доста време, може би около повече от, може би, 10-11 години не е работено по него. Да. Но независимо от това, той е изпълнен съгласно проектите. Представлява две големи камери по 2000 кубически метра всяко от тях, почти като квадрат, с вътре подпорни стени. Височината не мога да ви кажа, но така е 3-4-5 метра. Не беше... Значи последното действие по него е един акт 15, при който строители, инвеститори, надзори и така нататък са констатирали какво е до момента състоянието. Това, което има да се направи, това са въпросните 72-часови проби, да се постави оградата, тъй като такива са изискванията на закона, това е санитарна охранителна зона. Много стратегически обект. И трябва да бъде сериозна ограда, съответна охрана, но към този момент, ако той беше въведен в експлоатация, трябваше три неща да се случат. И затова се отложи във времето. Той никога не е... Ние не сме се отказали от този ангажимент. Направена е неофициална проба на водоема, при която е установено, че има някои слабости от страна на строителя, като той е уведомен да ги отстрани. И към другите теми в емисията. Есеномиене на улиците предприема община Дупница. Ще бъдат обхванати 13 улици и райони в града.
От 8 до 11 септември ще бъде извършено есеното миене на уличната мрежа и прилежащите тротуарни площи в Дупница. В тази връзка от администрацията в Дупница обявиха, че не трябва да се паркират автомобили след 19 часа на улиците, включени в миенето. А това са улица Патриарх Евтимий, от кръговото при парк Рива до Черния мост, улици Христо Ботев, Андон Величков, Цар Борис I, Одрин, Свети Иван Рилски до рампата, Георги Икономов, Венелин, Цар Симеон Велики, Хан Аспарух, Цар Освободител и Орлинска, както и автогара Дупница. Продължаваме с култура. 40 години творчество отпразнува местният художник Васил Соколов с изложба в градската галерия в Сапарева баня. Изложбата може да бъде разгледана в галерия Васил Кръпчански в Сапарева баня до средата на месец октомври. Над 20 красиви платна с майсторски акварелни творби, пейзажи и натюрморт събира експозицията на автора. Макар и без академично образование за художник, Васил Соколов успява да привлече погледите на любителите на изкуството заради огромния си потенциал и талант, а доказателството за това са картините му. Една малка част от тях той реши да покаже на обществеността в Сапарева баня. В изложбата могат да бъдат видени някои от първите му картини, рисувани преди 40 години, като може да бъде проследено и неговото развитие. Започнах 77 пролета с акварели и по-точно портрети. След това есента минах вече с масло и това са, тая тук една от първите и тия, това е 78 някъде, тия са и 9-та, и 80-та година с масло. Така че реших и тех да си покажа като едни от първите. А след това вече започнах така и други. Но предимно тук виждаме предимно пейзажи. Пейзажи, да. На мен ми харесва природата. Това е най-вече, което ме зарежда и енергията на самата природа. За себе си разказва, че рисува от малък. Постепенно рисуването става любимото му хоби, а днес вече е част от него, без която не може. Природата с нейната красота, спокойствие и енергия вдъхновява автора. Не случайно тя присъства в почти всяка негова картина. Сред творбите му често присъстват природните забележителности край Сапарева баня, Седемтериовски езера и Паничище. Въпреки че пейзажът е неговия любим жанр, той експериментира и с други такива, което доказва, че е многопластов творец. Васил Соколов има редица участия в общи изложби и пленери. Бил е близък приятел с патрона на галерията Васил Кръпчански и е познато име сред хората в района. Откриването на изложбата му събра негови близки приятели и колеги, дошли да го уважат и да разгледат неговото творчество. Те го описаха като страхотен човек и добър творец. Изложбата може да бъде разгледана в градската художествена галерия Васил Кръпчански в Сапарева баня до средата на месец октомври. В края на емисията останете с прогнозата за времето и спорта. В петък ще бъде предимно слънчево с временни увеличения на облачността. Валежи не се очакват, ще духа слаб югоизточен вятър. Минималните температури ще бъдат между 10 и 15 градуса, а максималните между 28 и 32. В събота и неделя преди обяд ще преобладава слънчево време. След обяд ще се заоблачи и на отделни места ще превали слаб дъжд. Понеделник ще преобладава слънчево време, ще духа слаб вятър от юг и температурите ще се повишат и ще бъдат между 30 и 35 градуса. Първият и единствен до сега в историята на българското таекуондо олимпийска версия световен шампион Александър Джорджев гостува с треньора си Христо Михалчев на кмета на община Дупница инженер Методи Чимев. Само преди десетина дни състезателя на гладиатор стана номер едно на планетата на най-големия форум в Египет. От спечелването на европейската титла миналата година до сега Джорджев няма загубен матч. Равносметката е 30 спечелени мача за една година. Следващата седмица Джорджев ще свали гипса от ръката си и веднага започва рехабилитация, тъй като му предстоят още състезания, както на него, така и на други състезатели от гладиатор, които са част от националния отбор в различните възрастови групи.
Европейското първенство за кадети ще бъде в Будапеща, там ще участват шестима състезатели от дупнишки отбор. Първенството за мъже ще се проведе в Беларус, като там ще участва Митко Джорджев. Предстои преборването за участие в Европейското за юноши и девойки. Теодор Георгиев, който е сред изявените състезатели, вече се ориентира към треньорската дейност. Сашо, ти си пример за подражание и талон за младите. С тези думи кмета на града се обърна към Александър. По традиция той подари на двамата икони на закрилника на Дупница, Свети Иван Рилски. Това е на Свети Иван Рилски. Знаеш какво е за града, искам да е също и за теб. Да закриля, да помага, да те паси и повече такива ситуации да нямаш. Да. Като световен за кадети, като олимпийски туист. Айде, жив и здрав бъди. Само шампиони да правиш. Да славите града и вас и разбира се, пропуснах. Е, тия младите, е това е пример, да гледат. Жив и здрав бъди. За мен удоволствие. Успехът е изключителен и за това ще бъде осигурено и от името на община Дупница финансово стимулиране, обеща кмета Методи Чимев. За по-добрата подготовка и спокойни състезания и тренировки е добре Александър да има и спонсор. Справяме се с субсидията, която имаме от държавата и от общината и от кандидатстваме по разни различни програми. Ето Сашо и брат му тая година са нали, стипендианти на Еврофутбол, които до голяма степен те им покриват техните разноски по тези турнири. Миналата година също беше Теодор стипендиант на Еврофутбол, той 3 години подред беше. И те всъщност като им поемат на тях облегчават нашия бюджет, но трудно е. Определено имаме нужда от спонсор. Даже аз апелирам към всички хора в Дупница, които имат възможност, а и не само в Дупница, персонално да помогнат на Сашо като спонсори. Той е всъщност сега и световен шампион, актуален, навсякъде излиза по новините, така че ще ги рекламира. А по този начин ще помогна да го съхраниме и дай Боже да вземеме и от юноши, и от мъже по световните титли с него. Много е трудно, защото ние участваме непрекъснато навсякъде в Европа на всички турнири, които се носят точки за световната ранглиста или G турнири. Тези турнири струват много скъпо и изисква планиране от месеци преди това, за да може да се намерят и самолетни билети по-евтини или места за спане. И всъщност трудно е. Ние водиме около едно 10 човека, които ги върта някои, нали, не участват в даден турнир, други участват както според това, както аз преценя. Бяхте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Новините можете да следите и в интернет на адрес tvzapad.czw.bg. От дежурния екип, спокойна вечер!